Петият епизод от книгата на Боба Фет изобщо не включва главния герой на поредицата, а той е заместен от Дин Джарин. Тази част е повече като първия епизод от третия сезон на Мандалорианеца, което изобщо не го очаквах, въпреки че ми беше ясно, че ще видим завръщането на Дин, след като не сме го виждали от година и малко. Но извън това епизод доста ми хареса, не само заради добрия екшън, но и историята, която ни представя. Нека да започнем с ревюто. Тази част започва в версия на кланица в вселената на сагата, веднага както епизода на Мандалорианеца, включваща Асока Тано, се появява очаквания персонаж. Дин Джарин търси някой, който дължи голяма сума пари и разбира се, той не се предава лесно и се стига до сблъсък. Когато Герони извади тъмния меч, много се изненадах, защото напълно бях забравил, че оръжието е в него. Но виждаме, че той не е свикнал да борави с острието, както става още по-ясно и по-нататък, и поради това се самонаранява. Разбираме, че той е приел тази задача, за да получи информация къде е скривалището на мандалорци в тази много интересна космическа станция във формата на пръст. Виждаме Ковача и Паз Визуа, които очевидно са единствените оцелели бойци, измъкнали се след сблъсъка срещу овците на глави, породен от Дин Джарин на Неваро в първия сезон на Мандалорианеца. Получаваме най-сетне и отговор какво е представлявало чистката на мандалорския народ от империята или както също е позната Нощта на хилядите сълзи. Показват ни стотици тай бомбардировачи, които посушават планетата и градовете, както и приликата с Терминатор филмите ми допадна. Наистина добре ни беше показано, че това събитие е било като геноцид. Но разбираме, че племето на Дин не е било изтребано, защото е било на луната спътник на Мандалор, Конкордия. Тъй като те са част от стражата на смъртта, или поне имат нещо общо с тях, които били изпратени на изгнание там от Дукеса Сатиин по време на войните на конираните. Получаваме и повече информация за Бо-Катан, на която оцелелите гледат като причината тази поличба да е сполетяла народа, тъй като не е взела меча чрез двубой. Във връзка с това, Дин е предизвикан от Паз Визуа, наследник на човека, създал тъмното острие, и просто ми беше ясно, че това ще стане, щом разбрахме, че той е оцелял. Джарин успява да го победи, но когато е питан от Ковача дали се свалял шлема, той отговаря честно и поради това вече не е смятан за мандалорианец от тях. Радвам се, че има последствия от действието му на кораба на Моф Гидеон, който разбираме, че е арестуван от новата република. Също може би с тази реплика кара Дюн е изместена от историята вече. Въпреки това, Ковачът му казва как може да се изкупи, като влезе в живите води под мините на Мандалор, което със сигурност ще видим в третия сезон на поредицата. Очаквах той да се върне на планетата с Бо-Катан, за да се върне, но очевидно вече ще има и друга причина. Грогу също е споменат, като Дин иска да отиде при него и да е сигурен, че е добре, като кара Ковача да му създаде подарък от разтопеното копие от Бескар. Не знам какво е точно, може би виришка, но сигурно ще разберем. И така, Джарин няма кораб, изгонен от племето си и Грогу му липсва. Единственото, което му остава, е да отиде на Татуин и да се срещне с Пелимото, която му е намерила заместник на разрушеното превозно средство, което се оказва ННО звезден кораб на кралските сили за сигурност на Набу, в не най-доброто състояние и с някои липсващи части. През останалото време от епизода виждаме как двамата вдъхват нов живот на превозното средство. Тестовият полет беше просто чудесен и получихме толкова много напомнения за състезанието с реактивни шейни от епизод 1, което ми хареса. Даже първоначално си помислих, че Пеле е подготвила на Мандо шейна, когато беше покрита. Но със сигурност новото превозно средство символизира промяна в живота на Дин извън увеното на глави. И изглежда, че този живот, както и кораба, му допадат. Получаваме и завръщането на герой от втори сезон на Мандалорианеца, Карсан Тева, който спира Герони след като се зарадва твърде много на скоростта на новия си кораб. И накрая вече виждаме някой герой от сериала, който всъщност гледаме, Фенекшант, която предлага на Мандо да помогне на Боба и той приема без заплащане, но първо трябва да посети малък приятел. Дали това е Грогу, сигурно ще разберем в следващия епизод, но се надявам това да отнеме кратко време и да не се губи основният фокус на този сериал, историята на Боба Фет. Остават ни само два епизода и вече има смисъл защо миналата част стигнахме до кулминацията на сериала с три оставащи епизода. Харесват ми приликите между героя на Дин и Боба, и двамата са овци на глави, облечени в мандалорска броня и трябва да се изправят пред велика цел, която е свързана и със самите тях. Но Дин не е избрал меча да бъде спечелен от него и да попадне в ръцете му и сега ще трябва да премине през немалко изпитания, за да изпълни целта си. Отново, надявам се това си остана следващия сезон на сериала за героя, а последните два епизода от книгата на Боба Фет да са за Боба Фет. Режисурата на Брайс Далас Хауърд ми хареса и определено се подобрила от епизодите в Мандалорианеца. Някои кадри наистина бяха чудесни, екшн сцените бяха добре заснети и можеш да видиш някаква индивидуалност. Но какво вие мислите за петия епизод от книгата на Боба Фет? Напишете долу в коментарите. Благодаря ви, че гледахте видеото и нека силата бъде с вас.